7 вечера на нас е. Така, първа спирка в The Weekend Vlog, който реално почва в петък вечер, е рождения ден на Вики. Happy birthday, dear Vicky. Happy birthday to you. Сега отивам в Student Center, където Сиси вече ме чака. И да летим към Дъблин. Който знае. Четвърти етаж на СЦ е нашето място за спане в Уни. Така, я да видим къде спи Сиси. Вижте ми краката. Гледаш сериала. Тук да не ти е у вас, бе. И викам, имам много работа, ще работя. Това за Бога, кажи здравей. Не искам. Гледай колко е ентусиазирана. Мисля, че повече няма ми се нави. На една такава тъпотия. Успяхме. Буквално дойде. Добре, си бяхме. Натварени сме. В автобуса хванахме ли? Виж и Васи. Сиси, welcome to Traveling with Елена. Хайде, на Ирландията. When your friendship doesn't cost 8 pounds, but... Хората ми само да кажа, че нямаме абсолютно никакъв план. Сега първо почваме да планираме. Че имаш супер много хора, които са дошли на Камера и глоб. 20 грама протеин, 0% added sugars и low fat, 88 калории на 100 грама. Първата ни спирка беше Trinity College Дъблин, който е първият основан в Ирландия университет през 1592 година по поръчка на Queen Елизабет I. Създаден е по моделът на Кембридж и Оксфорд, но реално има само един колеж, който е Trinity College. В него са завършили много известни писатели, като например Оскар Уайлд, а това е Сфера в сфера, доста известна инсталация за университета. Ние сме в Тринити. Кампусът беше много спокоен и много зелен, както се вижда и от кадрите. Виж този и още един и този много красив. Bank of Ireland прави Maths Week. Игри на волята ви чух. И сега сме на The Christ Church. Така да се произнася? Точно така. Новата придобивка Cooper Ali Bistro да ядем full Irish breakfast. Мисля, че реално това е the same as full English breakfast, but we're calling it Irish breakfast. Каручка в Дъблин. Аз изпълнявам. Бягам в 24 държави за 24 година, тук на Сейнт Патриската чърч. Айде най-известния пъп.
попаднахме на една сватба. Congrats! Женето ми се разделя. Единствения път, че ме с деца са поръчни, с емоции, с обикаляне на цялото. Да, и сега отиваме, отиваме от другата страна на моста, реално да я покажем Glowy Skin. Аз съм сладкарица и сега ще си вземем бомбончета. Хайде, взехме си много шоколадчета. Ей, толкова сме щастливи. Cheers! Малко напомня Фереро Роше. Не, на консистенцията. Много? Да, аз ще ноsim 5. Това е баш Poundland, не се казва Poundland, но се казва Deals. Е същото смисъл, едно към едно. И или топилето се здоби с нови обувки. Ето, Primark, ама тук се казва Pennies. Значи всичко е отвънка Pennies, вътре всичко е Primark. Ние на Дъблин ли дойдохме или на шопинг? Ню Йорк в лайв време и някой ти казва здравей от Ню Йорк. Еми, портала не работи, но ние сме на портала. Spiral. Чуваш ли? И тук сме на Dublin Spiral, където е супер високо, 120 метра. Има много слънце. Има супер добър късмет с времето. При The GPO Това е Museum. National History Museum цена. Хора, махаме и те ни махат! Браво, бе, Сиси! Дай бе! Да ми яко! Виж, човека им прави шоу! Дали ще ни направят също? То свичва! Вижте, правим си с пича сърчица. Ето го! Чувам се с ревю на бомбоните и продължа да стапя в устата. Ако става все по-добро и по-добро и по-добро. Да се намерим и такава карта, защото нямаме как да стигнем до летището. Да видите колко са сладки. Много яки. Така, дойдох за статуята на Пиксар. Почти казваме край на влогът от Дъблин. Няма да е пътуване Силина. Ако накрая... О, много е забавно. О, аз съм отваря от целия багаж за някакво... О, накъде? Какво идва още един? Сега въпросът ще влезем ли? Бягахме на празно, буквално бяхме първите хора, които не качиха на автобуса. С една жена при нас малко дете, която нали е отказка. Хора, има Karen's Diner. Don't be a Karen. Има House Rules. Оле, виж, тя правите шоу. Много яко. Оле, че яко правят шоу двамата. Как може туристическите неща да са затворени събота и неделя? Тук струва 4,50 евро. Никакъв шанс. Той дори се тук всичко е 4,50. Смете сме облечени в зелено в Дъблин. И обратно към аеропорт. We made it! We're in the airport now. Вижте какви хубави цветя. Значи, само гледайте. Ако отиваш до UK 50, ако отиваш до България 120. Гинес, айде! Не ни създейте, моля. Пробвахме наистина. Седем мил дела. Наистина. Не само 4 деца намазали с маловиза. Само това. А пък ние не сме Нора Неткова. При 40 сме тръгнали, до 50 сме на гейто. Правим багаж за 5 минути, а обичаме по 7 случая на нас. Това е. Този път приятелството ни е една идея по-силно
И сме най-дея по-близо. Само да кажа, че Сиси е много добра приятелка. Така да и аз съм. Но тя е много добра приятелка. Дай да ми да Windows Seat. Windows Seat за водата. Ето луната горе. Ето го Дъблин. Атно, къде? В Лондон! Виж как свети луната, виж как свети луната, виж как свети луната. Оле, че красиво, чакайте да ви покажа. Вижте колко много свети. Хора, мисля, че там е един мъж, който си обул обувките на жена си, за да може тя да носи неговите обувки. Едни 27-8 часа по-късно сме отново тук след един рожден ден и след една еднодневна екскурзия в Дъблин. Айде, решавайте! Влога си продължава и аз имам днеска 4 урока и реално one done, 3 to go. Умирам от глад, затова отивам да си купя храна. И разбира се, Мунджо в неделя. И така, свърших уроците за днес и отиваме на Вирго! С лондонското метро и 9 различни екзита. Заедно тогава. И трябва хъс, злоба и бутане. Не искам аз да чувам. Да стъпвам в момента едите, винаги ще изгрее светлина. Чувствам се силен! Спокойно, да се обичаме. Вижте тази сграда е някакво цяло парти там се случва. Беше уникално яко, буквално 1000 от 10. Това е вашия сайн да ходите на всички концерти на изпълнители, на които се радвате. Реално вайбът е уникален, без значение дали има някой с вас. И да, фанах на последния път, така че съм много хепи. Това е края на влога. Благодаря, че гледахте. Чао! Целки и до следващия път!